TikTok. Премиерът Еди Рама обяви забраната през декември след конфронтация, започнала в социалната медия и довела до убийството на 14-годишно дете в бой край училище в столицата Тирана. Убийството предизвика дебат за въздействието на социалните мрежи върху младите хора. Приложението се сблъсква с обвинения в шпионаж в Съединените щати и се разследва от Европейския съюз заради твърдение, че е било използвано за повлияване на президентските избори в Румъния в полза на крайно десен кандидат. Навсякъде по света TikTok редовно е обвиняван, че ограничава потребителите в рамките на съдържанието чрез непрозрачен алгоритъм и че насърчава разпространението на дезинформация, както и на незаконно, насилствено или непристойно съдържание, особено сред младите. Няколко държави са го забранили за различни периоди. Спорт. Тази вечер ще се изиграят последните 8 финални срещи от Шампионската лига. Категорично asked me name my foe, then I said the need within some men to fight and kill their brothers without thought. двубоите Астън Вила Брюж и Арсенал ПСВ. Английските тимове записаха убедителни в секция в село Галиче пък имало много бюлетини с специфично гласуване. Утре облачността ще е по-често значителна на отделни места, главно в югозападна България и планинските райони ще има краткотрайни валежи.